Здравейте! Това е детската количка Луна 3 в 1 на марката Лорели. Комплектът съдържа отделяща се многофункционална седалка, която се трансформира на ковче за новородено, както и столче за кола, което се монтира на количката през първите месеци на вашето дете. Столчето за кола има сенник, който може да се махне много лесно. Предпазните колани се регулират по този начин. Ето как изглежда многофункционалната седалка като кож за новородено. Той разполага с покривало за кръчетата на детето. Също и с сенник, който може лесно да се сгъне. Сега ще ви демонстрираме как кожа за новородено се трансформира в многофункционална седалка. Допълнителна екстра е, че тя е реверсивна. Конструкцията на количката е алуминиева, което я прави изключително лека и маневрена. За праволинейно движение количката е снабдена с стопери. Количката притежава амортисьори, както и спирачка с индикатор. При по-студените дни може да сложите покривалото за кръчетата на детето, както и да дръпнете сенника. Количката има чанта за аксесуари, както и голям кош за пазаруване. Лорели имаше удоволствието да ви представи количката Луна 3 в 1.